Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим един от нашите модели лодки V38 катамаран, който като цена и качество е много добър. Дистанционното това представлява с USB захранване, се зарежда дистанционното. Катамарана, вижте го големината, в сравнение с ботна лодката. Вижте го като параметър какъв е. С голямо отделение за захранка. Това е средния кош. Заден кош. Има задни светлини. Къде отзади хубаво ще ви го покажем. Нагледно. С LED фарове за нощно време. Лесно се работи. Задния кош се отваря с C. Големия среден се отваря с D. Към него може да се поставят една или две батерии. Има два контейнера, две гнезда за батерии. Ще ви ги демонстрираме. Два контейнера. Може да работи и с един, може да работи и с два. В момента сме на промоция. Към катамарана има сак за лодката, колан за дистанционното, зарядно и на 220 и за 12 волта. Допълнителни перки, USB захранване за дистанционното, опътване. Силно препоръчвам този модел за по-големите професионалисти, за по-лошото време. Катамарана е тежък, устойчив на вълни и вятър. Ако имате въпроси, може да ги зададете към нашите телефони, посочени в YouTube.